Разговарям с Иво Сиромахов за новата му книга. И сега той ще ни я представи първо като жанр и после като тема, тематика, защото виждам, че читателят ще види, че е с интересна структура. Какъв жанр е книгата? Това е книгата «Български работи». Това е Панагюрското съкровище и в него има мешена скара, което иде да покаже, че книгата е издържана във всички традиции на така наречената българщина. Аз не знам какво точно означава българщина. Пътувал съм доста по света, но не съм чувал да се говори за французщина или белгийщина или американщина, но тук в България много често обичаме да говорим за българщината, за типично българските неща. Така че съм се опитал да направя един сборник, в който да разкажа за типично българските неща, за това как българици изхвърлят буклука през прозорците, за битуренските балове, за странната традиция на празници да се преяжда и да се препива, на хората да има лошо след това, за патриотарството, за сексуалното самохвалство. Изобщо типични черти на съвременния българин и не само на съвременния, защото ако върнем 100 години назад, ще видим, че нещата от времето на Байганя насам не са се променили съществено. Това е за критика или книгата е критика или така се надявате да има и някакво възпитателно значение? Не, книгата не е нито критика, нито менторска някаква история възпитателна. По-скоро е ироничен поглед към нашето съвремие и към простотията и невежеството, които ни заобикалят. Така че се надявам хората, които я прочитат, да се смеят, да се забавляват, защото единствената цел на моите книги е да създавам добро настроение на читателите си. Аз нямам някакви големи амбиции от това да получавам, да давам акъл или да казвам нещо важно, съществено, което да остане в вековете. Единствената цел е забавлението. Идеите откъде са почерпени? От широката действителност или има някакви лични такива наблюдения, примери и някои случки? Всичките истории, които съм описал вътре, са плод на лични наблюдения. Това, което аз съм видял, това, което аз съм преживял, на сблъсъците ми с тази действителност. И смятам, че много хора, почитайки тази книга, ще разпознаят неща, които и те са виждали. Ще си кажат, това ми напомня на нещо. Да, и аз съм преживял нещо подобно, и аз съм виждал такива хора. А дали ще има обидени? Със сигурност. Доста голяма част от българите са обидчиви и когато им посочиш така някои смешни и недостойни неща от техния живот, те скачат и казват, това е антибългарско, ние трябва да се гордеем, трябва да се тупаме в гърдите, трябва да има българ, българ. Което е доста смешно и доста комплексарско като отношение, защото в крайна сметка с нищо не превъзхождаме останалите нации. Така че би трябвало да се отнасяме самоиронично. Тоест това е една откровенна такава картина. Да, картината е много откровенна, на места брутална. Може би наистина има някои неща, които няма да се харесат на хората, които обичат да живеят с една фалшива представа за самите себе си. Пък ме повод да си поговорим, да се замислим, да се посмеем. Добре.